Ела тука. Това ще играе. Някой шотната 140. А така, бойна тош чифтам, дето това ми се прави на мъж. Той другия го пречел там, бе. Директно ми пречел да си. Дай само пазете кръв, бе. Нищо друго не се иска. Те тук много искам да внимават. Дай сега искам. Си пише, бе. Бре, искам един медиум да пресече тук отдолу. И тук влезе и да подсвети. Аз мога да с хевита. Светят танкове, ама. Добре, там Чакай сега, кой ще ходи? Ся! Аз ще отида. Кико да ти е мейл. Това Дидо ти искам да седиш. По-полезен ще съм там. Окси не може да се бориш, той шутни от котата. Си. Това ми става 279 и избяга. Те пуснаха ли си бомбите? Да, не Да, ме да, избъркат? да. Да. А, добре. Мога да ги кликаш спокойно. Отпоеми си. Дени, откъде те бият, бе? От върха, отгоре. Ела на моето място, долу аз ще гледам нагоре. Абе имате къде се скриете, ако нямате, дръпнете тук отзад при това. Ама добре, тук сега никой не свети, бе. Дафето и Блейд, какво правите Ами двата там? един свети тук, един тук е хора, колко пъти я го повторя. Ето исках да светна и това е Ще тази те ще локация. пушат седма линия. Да, Тя аз двата иска да го милма, подкрепя, рушват. Вите, елате тук, елате двете хейти тук, Блейд, дърпай. Малък, направим контра от тази страна, бе. Не знам тия танкове къде са. И аз не мога пресека от тази страна. Там Пепе и Блейта са оправят. Бомби пускал ли си? Пусна ги вече. За къде? Добре. Да, 140 къде И са тук на толкова двамата. камък? Тъй, сега искам да съберете всички тук на чел с Бад Дидо, да натиснете предатора, тебе двамата бутаме отдолу. Те просто трябва да държи така. Дафе, дай по-агресивно, дай по-агресивно Готови ли отгоре, бе. Окей. Ай, И аз стоям там. ама Бад Дидо и Пано първи. те Не, седите Блейд, в- стой за спот, Блейд. Предаторе не мърде. Казах двата чифта на тук да седят. И 277 има тук. 140-ката изтегли. Лъчка, единствената ти цел е центъра да паеш. Дай, предаторе, дай. Бад Дидо да бута първи. На къде искаш само О, да отидем? Само предаторе, да кажи. внимателно. Дръпни, предаторе, дръпни. Напред, бутате тук напред. Добре. Браво. Железен. Бутам. Прави, че ни пръснаха с 279. Трак, хайде. Бутам. Той е тракнат е. Продължайте без да спирате, шотен. Браво, предатори, крийте се. Мейдей. Продължайте и стигнете до тук. Те Естервито да се да помага, набият насам, Естервито. че ще ги затворят. Лъчка, ти само фокусирай центъра. Чакай, помисли. Кажи да я първо. Чифта на отгоре на 1100. Блейд, ела център. Трилна му. Браво, атака, Остави Бадидо, Пепе сам тук, ела да вземем центъра. Турменторе, скрий се, не му се подай. Трилна. Убивам го. Артата може да се бържи той. Те чифтани, съберете се всички центъра. Дафе. Давай, ти си на повече живот. Аз идвам с повече кръвна. Чай помисли, аз Това горе Дафе, браво. Дай той флер, шутния. Затварям Не, главата, затварям. предаторе, не, предаторе. Пазете се, Бадидо, Пано, върни отзад и само пази HP. Предаторе, дръпни. Дръпни да вземат центъра. Хила вземете, задължително вземате тия двамата. Това Влезте и 279 къде са тук, човек? Бах ти Това гадно. направо е... Горния плейт там се наслапя, една малко твърде злото. С златото. С злато. Никъде. Да обърнем тук да помогнем на бачето. Вземи ще има майката. Ей, баунсна ми на мен. Затварям визитката. О, има ли още няма? Не. Джекте ли?
Да оставам ли в капа или да ги взема? Кафайте, кафайте. Бързо ли искате? Он се метна. Вай, видели как го Ай, за направи? майка Русия, Пепе. Само взривих се. Айде. Или ще се самоубеса, или ще Браво, изчезна момчета. безкрайно. Ай, да се има толкова са пазих и накрая са самоизгодни. Предаторе. Сори, че там ти викнах. Няма проблем. Само за друг път да знаеш да не се събираме, защото веднага изсипват бомбите. То ми дава мръдния мъщитим да си Да, ама аз влезнах, така че- за да мога да изпратим пусни бачата ми в отбор. максимално късно. Видях, че ти имаш А да, изтея знам, там, че си го направил с цел. Пак и не знаеш, че бомбите падат винаги върху мен. Томи, давам ти чифта ни, ще дойда след 30 секунди. Чай, че се прекъсна. Нали чифта на те урежда? Става. Чиканите да седят, 4-те. Оксата да седи. Окс, тук едно гъве няма ли тя по-удобно? Не. Добре. Те ако се набият в центъра на гъвето, няма ъгъл там. Добре, Окса. Ти си знаеш. Двете 279-ки могат да седят. Даф, имаш ли супер конг? Не. Имам Добре, медиум. седи с това. Тревор седи едно ебара. Ако е супер конг, има ли от милмите? Да. Кой? Ден. Пускай ден. Цъкаш го, нали? Цъкаш го. Що не го цъкаш? Да сменим ли това? Или да остава? Смени лъчка, смени. На 1.900 седмици. Окса, имаш много поздрави от баща ни. Не го винаги. Тук съм той. Окса бомби. Ми дайте рей, пано давай рей. Ден давай рей. Це двама човека те гледат, колко? 102 каза, да. Да бе, да. И две путки, голи. Истински. От своя. Маняк. Удрай тя чужда. Пай филм. Добре, искам 279-ката да дойде насам. Милмите първоначално наредете тук да снайпите, само искам един милм да дойде тук. Чифтените конквете, идвайте насам. И това е за сега. 277 си с чифтените конквете. То ми и бяра. И бяра единия насам да седи. Малък, има голяма вероятност да минат пуш тука. Агресивен пуш тука, съсед тука. И затова ще спотнем и ще редукираме. Без спот не мога нищо да направя. Не, аз ти казвам, защото ти нямаше на идея, ако може да направят, зато и подсказвам ти. Мисля, че ме подценяваш. Направо съм те наценил даже. Ай, те двете барата искам да се свалят. Свалихме ги. Даже още ги сваляме. Колко агресивно искаш да влизаме тук? Чифтаните до къде? Не прекалено. Вземете си тези позиции тук. Добре, милмите, идвайте вече на сам с 279. Малък целием се тъпе на 1, 2, 3, 4 линията. Да, затова казвам милмите идват. Насам тук да държите, не будете прекалено. Ама трябва да ти споти и тука. Нали? Господя! Не ме разбираш къде. Разбирам те къде, аз там го хващам. Не мога ми на президиари. А имаш руски мини с тебе, Върховен. Кико, натисни до имаш и тука.
втори EBR, който на нас не ни е полезен тук. Добре, и бяра, идвай нас само да го направим. Курво руска. Бракнете. Тук не прекаляйте с агресивността. Тя е агресивно накупал сме тук. Направо съм много агресивен, искам да ти кажа. Добре, да влязат още 2 чифта на приятелница. При нас коли искаш? Искам EBR да съборим. Браво. Ето го. Шотен. Ниското ми. Туп. Ах, мама. Епа. Чифтен снайпер Аз отгоре откъде? до струва. Да, чифти от тука. Добре, Кико там ще го подсветне И и го поведе. 277 има там. Добре, бой сега. Кико господ на Треворе, живее, моля ти се. Е, медиуми, къде изчезнаха от център? Добре, искам да се съберем и тук ще искам да натисна. Ма ще трябва да го синхронизираме. Пепе бият от тука, Бягай, Кико, бягай, Кико. Бягай Да, още, да се можеш, ми връщай избрам задника и бягай. Искам да се съберем тука, медиуми, Тя е седмица обратно. бързите хевита от тука и да се направи. Сега, Окса, искам да приготвиш бомби, ако тук светне нещо. Предатори, не бързайте. Като кажа пушваме, аз ще вляза след вас и ще мина до края спотна, ако има нещо снайперщо. Сега е момента докато е замаян. Ами давайте, пуш. Чистите, просто трябва да са готови и тук контратакуват. Просто да вземат позиция и ги бият. Предатора напред и тук във въгъла. Батчат в дъното. Ай, бой! Пуш, предатор е странджа, пуш. Еви ги отзад, браво. EBR, той е тука. Лично чифт е направо на разпоро. Ето ви ги. Е, тук. Добре, сега те трябва да бият тука. Мелмите и сега извадете чифтаните от тука. Пата. Пата. Той избяга. Добре, дай. Никой не ги спира тук те. Бре хора, чифтаните трябва да се накажат. Тея, чифти нашите. Не може, бият от тука. Торментори, не се предайте. Треворе, бягай от тука, що си и ти с мен? Трябваше да седиш в пай шарти. Долу да се дублирам.